Аз съм София, лайф коуч с енергийни практики. Моята мисия е да помагам на хората да преминат през трансформации по лек, осъзнат и подходящ начин. Зададоха ми интересен въпрос. Какво означава индиго душа и откъде идва? Откъде се взима? Духовните учения и езотеричните школи няма единно мнение, защото хората индиго не се разглеждат като буквално идващи от конкретна планета, а по-скоро като души със специална вибрация и мисия. Какво се казва в различните традиции? New Age ученията. Индиго душите са звездни семена, души, които идват от по-високи измерения или от цивилизации извън Земята, за да помогнат на човечеството в прехода към ново съзнание. Често свързани планети и системи са Сириус, носители на мъдрост и знание, Плеяди, носители на любов и хармония, Орион и Арктур, пазители на висши технологии и духовни кодове. Езотеричната перспектива индиго душите не са ограничени до една планета. Те идват от различни звездни системи, но общото е, че носят висока енергия, която се проявява като интуиция, чувствителност, стремеж към истина и промяна на старите системи. Изгледайте видеото до край, за финал ще направиме мини медитация. След нея някои от вас ще се почувстват добре, ще усетят интуицията си. Последвайте ме, ударете камбанката, за да не пропуснете следващото видео, следващия епизод. Коментирайте, пишете за идеи за теми, които да обсъдим и харесайте или не харесайте видеото. Споделете, ако не вие, някой друг може също да има нужда да погледне някой видео от мен. И така, обобщение. Хората индиго не са от една планета, а по-скоро от много различни звездни системи. Те се възприемат като духовни пратеници, дошли на Земята, за да ускорят еволюцията на съзнанието. Ето ти едно ясно сравнение между индиго, кристални и духовни хора, духовни души, по-скоро. Трите най-често описвани в New Age движението – вълни на новите деца. Индиго душите. Поява. Най-масово те се появяват след 70-те години, но има и по-ранни. Енергията им е силна, пробивна и воинска. Мисията им е да разрушат старите системи,